победител ще е племето, което първо отбележи 10 точки. В лагера на победителите този следобед ще се случи една истинска италианска фиеста. 3, 2, 1, старт! Браво, бе! Те директно тръгнаха! Бутай! Ето, баба! Добре, точката е за Бонток. Не, Браво! Отново победител е Зоран! Браво! Панка във водата! Йоги във водата! Точката е за Бонток. Решаваща точка и може би решаваща борба. Да видим дали Зоран ще победи. Ако победи, наградата е за Бонток. Но мисля, че Жоро няма да му се даде толкова лесно. Жоро вече също е с завидно самочувствие в тази игра. Охо! Добре, би казал, че победител в днешното изпитание е Зоран. И Иван също. И двамата имахте 7 срещи, само че Зоран имаше 5 победи, а Иван 4 победи. Здраве. Здраве. И по-важното утре да бием. Абсолютно. Как е? Различно от вода е. Супер готино ми стана, като взех последната точка. Като си на дъното на веригата между всичките батки и изведнъж да излезеш като победител е готино чувство. По една пица на двойка. По половин пица на човек има. Уникално. Ще приядем, Аз съм 1. Аз съм 6. 2, доктора ти си 3, аз съм 5. Добре, аз съм 4, не знам какво става, мятам. 1, кой 1? Зоран, добре. Дърпай си направо. Къс. Жоре, да подребна малко. А? Ще идваш ли или да се прибирам? Евин, сега какво се случва? Добре, първо да решим за това, ако искаш. Колко ти е добра душата? Душата ми е прекалено добра и това заради това не е много добри дивиденти от другата страна. 2 пъти си даваме цялата храна и миналия път бяхме гладни и Джулиана влезна. Дай си да вземе цялата храна и аз си дам. Джули беше така, да. И за сега, за да не сърдиш, мислим от тук нататък да е 50 на 50. 50-50 да си е честна работа. Чиста сметка, друга любов. Начало. Казвай. От нашето племе предлагам кари. Добре, съгласен съм за кари. Аз от нашето племе предлагам Бо. Мисля, че с двете Съгласен съм за Борислава. аз и ти може да имаме в бъдеще нещо добро. Спаси Алекс. Ако спасиме Алекс, кой тръгва? Казай бързо. Джулиана. Добре, ако отидем ние на племенен съвет, май ще успеем да обърнем нещата. В момента аз мисля, че мога да работя с Бо и Сио и евентуално по-нататък да играем с тебе. Да. Трябва да спасиме Мила, доктора или Денис. И един от тях да изпадне. Жоре, не сме слаби играчи, трябва да се преборим, нали? Правим го. Хора, това са писмалчиците! О, не мога! Карин, заповядай. Победител е Драго! След 18 дни в Survivor, знам, че имаш нужда от подкрепа, за да извървиш трудния път до края. И ще получиш. Това е писмо от твоите близки. Сигурен съм, че написаното тук ще ти помогне да дочакаш триумфа на своето завръщане.